Николай Димитров се казва, съм представител на строителите. Добре, защо проектът така ни харесва, пък изпълнението е лошо? Как разбрахте, че е лошо изпълнение? Ами минаваме всеки ден оттам и е ужасно. Уважаеми госпожи, строителството се още продължава и когато ние приключим строителните работи, тогава редно да правите коментари за качеството на Еми, нали виждаме началото му. Просто има големи фуги, наистина са разместени плочки, а да не говорим как са разбити пред бившото кино Република. Така ли не, че има технологична последователност, която трябва да се спази. Към настоящия момент технологичната последователност още не е завършила. Положени са наистина по-голяма част от настилките. Предстоят тяхното валиране и след като завърши този технологичен процес, ако има места, които все още не са равни, ще бъдат пренаредени. Това е правилото, така се прави. А гарантирате ли, че по технология ги поставят? Разбира се. Тъй като обектът е видим и е пред очите на всички нас, технологията се спазва стриктно, има си техническа спецификация, която е за този обект валидна и ние работим по нея. Ама и кмета не е доволен от това, което са направили? Даниела. Вижте сега. Той за това ви извика? Аз също не съм доволен за някои от местата на полагане, така че нормално и кметът да не е доволен. Още веднъж повтарям, че когато приключи строителството, тогава ще коментираме качеството. Разбира се, има си строителен надзор, има си норми, на които трябва да отговарят нещата. Ако нещо не отговаря, ще бъде пренаредено и направено така, че да отговаря. Валиране, пренареждане, колко дни е това? Участъкът, който е нареден сега, в момента и който е готов за валиране, е около половината от обекта. Самото валиране трае около ден и половина. Нарочно не го правиме, тъй като по него все още вървят гражданите, вървят хора. Ще видим да го направим, може би тогава, когато намалее пешеходния поток в вечерните часове, така че да не ни пречат, нали, за да можем да свършим работа. Реално кога ще свършите работа? Срока кога е? Срока, който сме си поставили на този първи етап е преди празници да сме приключили с... Кои празници? Сегашните 24 май. До 2 дни ще го направите? До 3 дни? Точно така. Имаше едни коментари в социалната мрежа относно пред стария магазин Валентина, сега Ню Йоркър. Едно като декоративно дърво, метално. Ще се промени ли, ще остане? Да, имаше едни кинетични скулптури, които бяха част от проекта. Всъщност този проект е одобрен с тях, но поради финансови параметри отпаднаха на етап бюджетиране. И тези, за мое съжаление, голяма част от гражданите се притесняват как биха изглеждали тези скулптури, но те всъщност правиха една обвързаност между всички площади, тези, които са кръговите площади. И това бяха всъщност едни кинетични скулптури. Защо са кинетични? Защото се движиха с вятъра и за мое съжаление са малко отпаднали. Опасно във Варна да се движат с вятъра. Но всъщност няма да ги има, за съжаление. Нека да кажа проекта по материалите и по технологията. Да, в смисъл спазва ли се технологията сега? Значи работи се с материалите, които са заложени. Технологията ни предвижда в процеса на завършване на обекта да се върви по паветите. За жалост обаче не може да бъде спрян потока от граждани, просто и той има ограждения, но много често те се местят и всъщност можем да призовем минимално да се минава по паветата преди да се трамбова. Значи за момента нищо не е трамбовано и очаква се чрез трамбовката да се изравни това, което в момента е повдигнато. Сега доколко ще се изравни в момента, не мога да ви кажа, трябва да се трамбова да се... Тя е много комуникативна зона и няма как съвсем да се изолира. За жалост е така. Но наистина качеството, за което трябва да следите вие и ние и всички варненци и гости, това е, нали, фугите да са максимално успоредни да се правят. Другото нещо е да нямаме гръпавинки, които ги има в момента. И третото, което за мен е важно, е да има минимално рязане на павета. Значи при започване на работата се ползваше един метод за ЦПХГ.
всъщност на градинката ги цепиха, но от известно време се режат и целта е там, където паветата са рязани, фугата да е минимална фугата, да е изрязана на максимален размер, така че фугата да е минимална, за да може рязаното паве, което е по-малко от стандартния размер 10 на 20, да запълни максимално дупката и да няма... Ние ще ги тестваме с токчета, дори и аз. И като се появиха коментари и снимки, нека тук е проектантът да обясни за тези различни размери на павенца в отделни участъци и това е всъщност тяхната функция. Специално за частта, която е в градската градина, на отделни, значи в градската градина алеите са проектирани дъгообразни, дъговидни форми и в тях, понеже работим с материал, който има еднакъв размер 10 на 20 в план. Когато редим дъга, всяка следваща ивица павета е с различна дължина на арката. Съответно се налага, за да могат фугите да са застъпени по стандартно, както се застъпват, едното към другото паве да са разминати наполовина, се налага да увеличаваме размера. Това става чрез част от паве, което е рязано. Заради това на места в настилката имаме рязани павета и там, където се пресичат две дъги, понеже просто така се прави. Това е проектното решение. Важно от метеорологичните условия, след това и от ходенето отгоре да не стане съвсем... Аз да кажа две думи още по темата, тъй като тя започва да става по естествен път, всички се интересуваме, вече се интересувам аз от този въпрос и ще ви обясня защо. Защото в действителност този проект нямаше да го има. Още преди да бъда кмет не бяхме стартирали идеята за пешеходния ринг, не бяхме провели конкурсът, който беше журиран от заместник-министъра на културата. Ако нямахме избран победител в този конкурс, ако не бяхме успели да убедиме тогава МРРБ да отвори за Варна програмният период още веднъж, т.е. прозорецът за достъпна градска среда, т.е. тези 4,5 милиона, които получихме, действително наистина имам огромната заслуга за това, че те са във Варна. Оттам нататък направихме абсолютно всичко възможно да закупим най-качествените материали. Клинкерът специално, който е немски, както знаете, с дебелина 5,2, това е максималната дебелина. Показателите му, различните му показатели, тук е проектанта, той може да ви разкаже по-подробно. Всеки един от показателите му е много по-висок евростандарта в действителност. Така че направихме максималното да имаме финансиране, да имаме най-качествените материали. Никога няма да се съглася тези материали да бъдат положени точно на центъра на града по некачествен начин. В действителност, плащане към изпълнителя няма да има, докато не се увериме, че качеството, което всички ние искаме, е наистина постигнато. Ще кажа и нещо друго. Отворихме една зона от няма 300 метра. В действителност, това е една малка част от цялостния проект. Той трябва да бъде завършен след края на туристическия сезон на практика. Виждате колко месеца минаха и в различни проблеми тия 300 метра не могат да ги покрият. Включително се наложи преди време лично да се намеся и да сменя бригадите, които работеха там. Не ми се иска да мисля, че това е добре планиран саботаж. Защото няма кой да ме убеди, че изпълнител с претенции не може да направи 300 метра паважна настилка. Това е абсолютно несериозно. Така че пари не мога да коментирам, просто коментирам факти. Пари изпълнителят няма да получи, докато не видиме качество. В крайна сметка и той има деца и не трябва да се срамува и пред децата си за това, което е направил на центъра на града, защото този център не е за 2 години, той е за минимум 20 години и ще е грехота и няма да го допуснем. Изключително качествените материали, които са закупени, да бъдат поставени по един неподходящ за центъра на морската столица начин. Това трябва да е ясно абсолютно на всички. Горе-долу сте се